Здравейте ви, бокс, аз съм Jack 15 и днес ще ви покажа играта Evocraft. Тя е разработка на Neosoft. Ето че започваме. Тъй като съм играл и преди, ще започна от начало. Сега ще видим тренировката. Пише, че това е нашата първа къща. Трябва да кликнем върху нея и да нападнем другата къща. Целта на играта е да завладееш всички къщи и да спечелиш срещу другия отбор. Ето сега можем да апгрейднем къщата. Така повече войници могат да се побират нея. Можем да го направим още веднъж. След което започваме да продължаваме да завладяваме. Сега е лесно, но по-нататък ви трябва много издържлива мишка, защото много се цъка. Още не сме стигнали частта, където е много цъкане. Ето, че вече започнаха да нападат и сините. И сега целта е да завладеем тяхните територии. Ето, че остана само една къща. И спечелихме. Това беше на тренировъчното ниво. Така, нека да минем към второ ниво. Сега опонентите са ни зелени. Да апдейтим още малко къщата. Така могат да се побират 30 човека в нея. Ето, че завладяхме и това. Тъй като опонентите ни още не са раздвижили, ще апдейтвам бавно. Зелените още не са раздвижили. Да се възползваме от това и да заводим повече територия, докато тази къща е по-здрава. Но ето, че успяхме да я завладеем. И вече да нападаме почти остана само последната им сграда. И спечелихме. Минахме и второ ниво.
Мисля да ги направим до 4-то ниво. Че сега имаме и кула. Ще се възползвам и ще ги апгрейдна. Можем още. И да започнем да нападаме. Само да прочитам. Сега трябва да пъхнем малко хора в кулата. Сега да я апгрейднем. И вече можем да нападаме. Сега виждаме, че имаме опонентите, имаме два опонента, сините и жълтите, което е хем в наша полза, но хем и не, защото хем ще бъдем нападнати, но те ще се нападат и помежду си. По-добре сега да нападнем ините. Тук става напечено. Виждаме, че постоянно се редуваме къщите. Взеха ни оная горе. Но не сега пак ще я върнем. Ето, че изпечелихме. И последното ниво за днес. 4-то. Сега виждаме, че опонентни само сини, а кулата не е на нито една от двете страни. Сега има и конюшна. Да заводи. Аз за тъй като апдейтнахме, имаме много малко хора. Да изчакаме малко да са... мисля, че вече можем. Така, апгрейднали се вече всичко и да може още да нападнем вся тази къща. Сега ако превземем кулата, ще бъде много добре. Много е силна кулата. Ето, че завладяхме кулата.
Сега на сините ще им бъде много трудно.